Здравейте, амалчовци! Топ 5 неща, които не харесвам в училище. Номер 1 – училището. Номер 2 – учителите. Освен тази по-български. Ако ми падне, направо ще изкарала бубото от мене. Демек с вяра. Номер 3 са учениците ми. Особено баща ми. С него не се разбираме много. Само преписва от мене. Номер 4 – предметите. Шкафови, чинови, столови. А от всичко най-мразим дъската. И вече нямам предвид предметите. Номер 5 – тестовите. За какво ми е тест при положение, че не съм учил цяла година? Хаштаг конус. Това, че не ми дават да си играем на GSM-а. Кои сте вие, мао? Аз да не съм ви мажоретка. Супер Марио. Я по-спокойно. Това беше от този клип, my friends. Английския обаче ми се отдава, I love кисело мляко and лютеница.